woke up this morning, I couldn't believe my eyes. I opened up a window in my mind and I saw that the rain was gone. The rain is gone. Yeah, the rain is gone. Ало? 10 минути, ако обичате. Моля? Кого търсите? Вас естествено. 10 минути, ако обичате. Предостатъчно, за да се разберем взаимно. Да се разберем взаимно ли? Да разберем чувствата си. Извинявайте, но точно сега приготвям спагети. Може ли да звънете по-късно? Спагети ли? Какви спагети в 10:30 сутринта? Не е ваша работа. Аз решавам какво и кога да ям. Така е. Ще звънна по-късно. Я чакайте. Ако това е някакъв търговски номер, хич не си правете труда. Безработен съм, не купувам нищо. Не се притеснявайте. Знам, Знаете? Какво знаете? че сте безработен. Това знам. Вървете при чудните си спагети. Абе, кой се обажда? Ало? Ало? Как си? Добре съм. Какво правиш? Тък му изгладих няколко ризи. Какво се е случило? Нищо, просто изгладих няколко ризи. Ти защо се обаждаш? Можеш ли да пишеш поезия? Поезия? Познавам издателката на списание за момичета. Търсим човек, който да преглежда и редактира стихове на читатели. И всеки месец да пише кратко стихче за първата страница. За такава лесна работа парите са добри. На не пълен работен ден. Лесна работа ли? Я чакай, аз си търся работа като юрист, а не като поет. Мислех, че си подписвал в гимназията. Писал съм, разбира се. За училищния вестник отбор се е класирал в шампионата по футбол и как учителят по физика е паднал по стълбите и си го откарали в болница. Не, такива неща съм писал. А не поезия. Не мога да пиша поезия. Да, но аз ти говоря не за истинска поезия, а за стихчета за гимназистки. Не е речено да влизаш в литературната съкровищница. Можеш ли да го правиш с затворени очи? Толкова ли не разбираш? Все едно, не мога да пиша поезия. С отворени или с затворени очи. Никога не съм го правил и нямам намерение да започвам сега. Добре, но едва ли скоро ще си намериш работа като юрист? Знам, затова съм впрегнал всичките си връзки и очаквам да ми се обадят. Ако нищо не излезе, ще намеря нещо друго. Добре, ти си знаеш. Между другото, какъв ден от седмицата сме? Вторник. В такъв случай, нали ще отскочиш до банката да платиш газта и телефона? Разбира се, так му трябва да пазарувам за вечеря. Какво ще готвиш? Още не знам. Ще се седя докато пазарувам. Сега като се замисля, по-добре не ме чакай. Тази вечер? Защо? Ами имам страшно много работа и ще трябва да оставя и след работно време, за да довърша. Ако Тарави прибра ли се? Не, още не се е внимал. Защо не го потърсиш из квартала? Няма го вече цяла седмица. Почти сигурна съм, че е в празната къща в другия край на уличката. Унази с каменната птица в двора. Виждала съм го няколко пъти там. В края на уличката ли? Че ти кога си ходила натам? Не си ми споменавала. Трябва да приключваме. Има много работа и не забравяй за котарака. Ало? Вече би трябвало да сте приключили с спагетите. Така е, но сега трябва да намеря котарака. Сигурна съм, че това може да почака 10 минути. Не е като да готвя спагети. Добре, но не повече от 10 минути. Сега вече ще се разберем. Чувам се, какво може да разберете за 10 минути? 10 минути може да са повече, отколкото мислите. Сигурно ли сте, че ме познавате? Разбира се, че познавам. Срещали съм се такива пъти. Кога? Къде? Някъде, някога. Но ако започвам да обяснявам, 10 минути изобщо няма да ни стигнат. Важно е времето, с което разполагаме сега. Настоящето. Не сте ли съгласен? Може би, но ми се иска да знам откъде ме познавате. Как да ви докажа? На колко години съм, например? На 25. На 25 и 2 месеца. Това достатъчно ли? Сега е ваш ред. Опитайте се да си представите как изглежда. По гласа. На колко години съм? Къде се намирам? Как съм обличан? Хайде. Нямам представа. Тогава нека ви помогна. В леглото съм, току-що излизам от банята. Гола съм. Или предпочитате да облека нещо, нещо нантелено, или да обуя чорапи. Така по-добре ли ще бъде?
Все едно, ако искате останете гола, ако искате облечете нещо, няма значение. Не си бавам по такива телефонни игри. Имам си предостатъчно... Нищо няма да ви стане от тези минути. Живота ви няма да вземе тук. Само ми отговорете на въпроса. Как предпочитате? Да съм гола или да облека нещо? Имам каквото пожелаете. Джем, бело, бикини. Гола. Добре, искате ме гола. Гола. Така е добре. Кожата между краката ми е още влажна. Не се подсуших добре. О, колко съм влажна, топла и мека. Докоснете ме. Вижте, съжалявам, но... И отдолу. Там е толкова топло, като току-що сварен крем. Топло. И краката ми. Как според вас са разположени краката ми? Десния съм отвил в коляното, а левия е леко встрани, като стрелките на часовника, когато е 10:05. Докоснете устните. Баво! А сега ги разтворете. Така. Баво, баво. Помилвайте ги с пръсти. О, баво.